Трудно е, когато напуснеш България и се озовеш съвсем сам в чужда страна. В повечето случаи българите емигрират, за да устроят живота си по-добре, отколкото у нас. Едни успяват да се реализират, други не. Естеството на пребиваване на българите зад граница обаче разединява сънародниците. Какво кара хората да напускат България и какво им липсва тук, разказва от опит пред камерата ни Божидар Томалевски. За последните 10 години България са напуснали между 800 и 900 хиляди българи. Едно време, когато ние напускахме България, говоря в личен план, причината беше политическа. Другата част от емиграцията, които са още преди 70-те години, говориме в 60-те, 70-те години, те също са политически. Наблюдава се друг тип емиграция, която е след 90-та година и емиграция в последните години. Така че в общ план те са различни като идея за напускане на България. Но всичките са в търсене на нещо, което го няма тук, иначе не биха напуснали България. Особено трудно е за българите, живеещи в чужбина, да участват в политическия живот на страната им. Сега, когато предстоят в България избори, емигрантите нямат възможност да дадат своя вод. Електронното гласуване е стъпка към спиране на корупцията при провеждане на избори и би улеснил хората зад граница, убедени са от инициативен комитет "Другата България". Много от политическите партии и много от видните общественици говорят за купуването на гласове. Крайно време е да се помисли как именно може да се спре купуването на гласове. И ако някой наистина се бори против това, начинът да се преодолее именно това негативно нещо в обществото е чрез електронното гласуване. И ще ви кажа защо. Купуването на гласове или по-точно следенето на гласове става чрез бюлетините. Знаете, като някой гласува, влизат, броят бюлетини, вижда се кой гласува, кой не гласува. Реално погледнато, с електронното гласуване това не може да стане. Лош живот в България кара хората да напускат страната си. Защо българите бягат и търсят реализация навън? То е толкова ясно, че какво да ви казвам. Няма кой да се... Работа няма тук, няма образование, подходящо да получат. Просто не могат. И там бегат нашите най-добри, за съжаление, млади хора. А сега в условията на световна криза, те отново се връщат в България. Смятате ли, че те ще си намерят подходяща? Няма да се върнат добри специалисти. Добрият няма да се върне. Приходите за България от емигранти са близки до цифрата на брутния вътрешен продукт на страната ни и може да се разглежда като първи икономически отрасъл. Затова е важно българите, живеещи в чужбина, да бъдат регламентирани като малцинства, предлага Божидар Томалевски.